ще започнем с това да ни кажеш как се казваш и с какво се занимаваш. Казвам се Евгения Георгиева. Занимавам се с онлайн констелации. А, Нещо, към което се преориентирах в последните години. Мгм. Какво правиш в констелациите? Какви услуги предлагаш? Онлайн констелациите са отново базирани на метода на констелациите, които са и в офлайн вариант, т.е. на живо. Но при този метод се работи с фигурки, които се поставят в поле. На мястото на тези фигурки, ако клиента иска, може да се поставят заместители, т.е. да бъде като групова терапия, може да бъде и индивидуално. Като фигурките играят ролята на фигурите от семейната система, които ние избираме или по-скоро, които клиента избира. И ако клиента иска да работи с представители, избират се и заместители на тези фигурки, които по същия начин всичко, което усещат, отново тяхната работа е свързана с телесните усещания, с емоциите и чувствата, които преживяват. Те го споделят в полето и клиента по този начин получава отговор на своята тема. И правиш индивидуални сесии за хората. Моля? Правиш индивидуални сесии за хората. И индивидуални сесии, да, като интерпретацията вече е между мен и клиента. Тук няма заместители, които да изказват какво усещат, какво чувстват. Нали, тук интерпретацията е предимно с положението и разпределението на фигурките в самото поле, как това се отразява и какво би могло да означава за клиент. Ако можеш да обобщиш цялата ти ситуация преди менторската програма в живота с едно-две изречения, какви биха били те? Биха били следните. Работих нещо и се стремях към нещо, което в един момент започна да ми дава много силен отпор, че това не е пътя, по който аз трябва да вървя. Много исках нещо, което не се случваше. И в последните позиции, на които кандидатствах, винаги стигах до една предпоследна стъпка, която последна стъпка никога не се осъществяваше. И аз... Какво искаше да направиш, но не можеше? Кандидатствам за някаква работа, нали, в която искам и силно вярвам и се виждам вече на тази работа, виждам се на позицията, виждам какво мога да направя, обаче никога не минавам, нали, не съм аз тази, която печели конкурса. Междувременно, по-рано никога не е било така. По-рано, нали, като се явя някъде и винаги съм си печелила мястото, за което съм се борила, докато последните години започна точно обратната тенденция и аз бях много обидена на живота, на света, на всички хора, нали, които, видите ли, не разбират аз колко добър професионалист съм и искам да работя за тях. Имах съответно изисквания, които държах на това, което искам и не бях склонна да отстъпя. Имам предвид на финансовото изражение, нали, като заплата и като позиция на работа. Това ли беше нещо, което те накара да започнеш да се занимаваш с констелации? Да, всъщност така в момент, в който бях изпаднала почти на прага на някаква черна дупка, в която почти да се срина, ми попадна едно видео, което така ме увлече, второ, трето, пето и така започнах да
залагам на тази страна, саморазвитието, личностното израстване, всъщност аз искам ли това, което искам, и това постепенно ме върна обратно към психологията, към това какво хората са ми казвали, когато комуникираме, че това, което им давам като, как да кажа, като полете да споделят своите проблеми, начина по който комуникирам с хората, колко е добър. Мен това ми помагаше много и в работите, в които съм работила. И всъщност реших, че да, това е нещото, което искам да се занимавам. Видях ефекта, знам какъв е ефекта, знам аз какво съм направила, през какво съм преминала и знам, че има резултат. И този резултат за мен е много положителен, голям. И реших, че искам да споделям това с хората. Щом при мен има резултат, тези, които търсят промяна, търсят развитие, нека да се обуча, да мога да го споделям това нещо. Освен това, аз обичам да работя с хора и за мен работите, които съм си търсила, винаги са били точно такива, да работя с хора. И мисля, че това е нещото, което ме зарежда. И другото, което е, че това, което знам, просто искам да го споделя с останалите. Да, наистина работи. Ако вярваш, ако залагаш на себе си, ако си готов да поставиш себе си на първо място, да, ще се случи. И понеже аз това съм го изпитал го върху себе си, искам да го споделям и с другите. Това ме кара да работя това, което работя. Как разбра за менторската програма? На менторската програма при една среща с теб споделих моите първи стъпки и тогава ти ми каза, че обмисляш такава менторска програма. Това, което си спомням, че ти споделих, че аз говорих с много различни хора. И понеже спецификата на моята работа е предимството е онлайн работа, не можех да намеря правилния начин, по който да се позиционирам в онлайн пространството. Тези, с които говорех, също са много добри специалисти, също имат прекрасни методи и идеи за работа. Но аз не намирах връзка между това, което аз исках да правя, поне вътрешно не намирах връзка и усещане между това, което ми предлагат като маркетингова как да кажа, работа или начин, по който да изразя себе си, с това, което правя. И това, което с тебе тогава разменихме съвсем накратко, аз усетих, че ето това е начинът, по който аз мога да се покажа и да се заявя. Намерил го най-близък начин до нещата, които правя. Не, че другите неща не са добри, просто аз не ги намирах достатъчно практични за моята дейност. Да. И това е нещо, което забелязвам постоянно, нали, наши колеги, психолози, терапевти, констелатори, астролози, йога инструктори и така нататък, коучове. Те се свързват с експерти и маркетинг, които експерти споделят стратегии, споделят знания, които не са релевантни за нашите ниши. Тоест, в работата с хора, индивидуалната, особено когато има терапевтичен контекст, има определени неща, които работят, които не работят в бизнесите, които не работят в маркетинг стратегиите за другите предприятия, другите дейности.
И това, което споделяш, аз постоянно го виждам като разлика. Нали? Това, което работи при нас, не е тоест, това, което работи при другите, не работи при нас по същия начин. Да, точно това е, защото нямам такъв тип продукт, който, как да кажа, то не е нещо, което е физическо. Не продавам химикали или, нали, аз не уважавам маркетинга, онлайн маркетинга в никакъв случай, но просто аз не намирах връзка между това, което аз предлагам с това, което те като стратегия повечето, нали, ми предлагат. Освен това, тези съвети, които получих, биха ми били много полезни, ако продължавах да се занимавам с старите си дейности или се бях насочила към някаква работа, свързана по някакъв начин с старата ми дейност. Докато тук в така по-духовен план аз не намерих тази връзка, която я намерих с теб. И страницата ми, която към момента има 298 последователи, са изцяло последователи, които са ми харесали страницата без нито, как да кажа, няма намеса рекламна или Да, не са платени. за този органичен маркетинг, за който те ми говореха, нали, как да стане, всъщност аз го получих по този начин, по който ти ми сподели как да го направя. Защото по другият не ми се получаваше. Разбирам, да. Просто нямах нещото, което ми трябваше. Аз и няма как да го имам, защото работата е малко по-специфична. Тук работата с емоциите, с душата на човек е по-различна и продукта не е този тип продукт, който се търси, за да се наберат последователи. И на мен това ми беше най-трудното и най-необяснимото. И се радвам, че в в един декемврийски уикенд, който прекарате тук в Русе, успяхме да се срещнем и от малкото думи, които разменихме, аз всъщност да разбера, че това е нещото, което търси, което ще ми помогне и което, да, има резултат. Mm-hmm. Разбира се, тя страничката ми е много млада, няма години на съществуване, съвсем млада, но за 3 или 4 месеца, може би, всичките тези последователи са абсолютни последователи от практическата работа, която имахме с теб. Да. И до какво доведоха тези последователи? Какви са резултатите в момента при теб? Ами, да, имам последователи, които са ми, как да кажа, много активни. Около 10 от последователите ми станаха клиенти още в първите 2 месеца, което си мисля, че е много добро като резултат. Как се чувстваш от този резултат? Какво е чувството ти да можеш да събираш постоянно клиенти, вече да имаш умението да събираш клиенти? Аз това, което искам е, като каквото знам, искам да го споделям на хората. Нали? Сега, естествено, оценявам и факта, че не трябва да причиняваме непоправимо щастие на хората, които, нали, не са на тази вълна. Но аз винаги съм много щастлива, когато някой се обърне, защото мога да споделя това, което знам. И още повече, че това, което знам, не го казвам, защото съм го чула, а просто защото съм го изпитала и защото работи. И повечето от и практиките и това, което наистина споделям с моите клиенти, е точно нещото, което при мен е проработило. Но както
така всичките мои учители ми казват, което ти вероятно също знаеш, е, че наистина при нас идват клиенти, на които ние можем да помогнем, тези, които са най-близки до това, което ние можем да направим за тях. Мгм. Така че аз винаги, когато някой се обърне с тема към мен, с някакъв въпрос, наистина съм така щастлива, че мога да споделя това, което. Мгм. Какво научи и преживя в менторската програма и в срещите ни? Ам, Научих, че дори и да си се отказал от нещо преди време, ако това е твоя силна страна и ако не я заглушаваш прекалено силно, тя си изплува и ти се движиш по нея. Имам предвид твоето насърчаване на това да пиша. Това е нещо, което, нали, аз дълги години преди това не бях правила. А, Имах като, може би, да не кажа заложби, но обичах да пиша, като ученичка и после като тинейджърка. А, да, имам такива бегли опити на стихоплетства, но определено обичах да пиша, след което дълги години не го правех. И сега открих отново тази своя добра страст. Не е точната дума, но да, желание да изразяваш това, което чувстваш, това, което мислиш, да го споделяш с други, защото те също могат да открият част от това, което, как казваме ние, любим автор, любим поет. А, Не става дума точно за любим, но да кажеш, ето и тук има някой друг, който е изказал това, за което мисля с думи и да му хареса. И какво е усещането да можеш да споделяш себе си и това, което имаш в света? Усещането е, че искаш да го правиш още повече, с още повече хора. Да, прекрасно да Това е. в цялото нещо и то да расте. Това е, да го споделя. Аз даже сега настръхнах цялата. Да можеш да споделяш и то е като онзи филм "Предай нататък", като знаеш нещо да го кажеш, защото другия също може да го сподели някъде. М, И така да стават добрите неща или работещите неща да стават повече и да се разпространяват по-бързо. мгм. Сега ти никога не можеш да кажеш на един човек: повярвай ми, но е хубаво, когато има хора, които го направят. Да, разбирам. Какво би казала на някой, който в момента гледа това и се чуди дали се включи в менторската програма? Изобщо да не се чуди. На мен ми помогна. Знам, както и в моята работа, и в момента ще споделя това с теб. Да, работи. М, Супер. Благодаря. Няма го този вау ефект, но пък ефектът е този, който дава много стабилна основа, което е, според мен, по-важното. Да, то не е като да те надъха и да те мотивира и да те вдигне все едно. Тук Това имах предвид под неща. вау, нали, ефект, да, сега и веднага. Да. Нали, не е нещо, което става сега и веднага, но дава много стабилна база, много стабилна основа. И ако някой се чуди дали ще дойде момент, в който да му се иска да не напише нещо или да не продължи, или да се откаже, или да си даде почивка, да, много имала съм такива моменти, но
ако успееш да ги преодолееш и да не се откажеш, както с всяко нещо, резултата е Там. този, който търсиш. Да. Да. И особено усещаш, че даваш стойност на хората и това, което казваш, когато споделиш нещо ценно и то се споделя и помага на другите, ти виждаш този резултат и искаш повече и повече да го даваш. Мога ли да споделя още нещо? Разбира се. Когато започнах в началото, като като всяка ученичка в първи клас, нали, когато направиш нещо или напишеш нещо, за което мислиш и което харесваш, и го споделиш, и тогава очакваш всичките хора да го харесат. И имаш едно такова усещане сега, защо, нали, не го харесват всичките хора, които аз искам. И през това, нали, така съм минала желанието, то е, нали, нещо по-различно, но въпреки това желанието това, което споделиш, да се приеме и да се хареса от другите. След това започваш да го правиш просто като, как да кажа, като твоя вътрешна потребност, това, което наистина знаеш да го споделиш с останалите, и няма значение дали ще го харесват един или 5 човека, ти просто си го споделил и знаеш, че си дал на другите тази стойност, за която с теб много често си говорим. И точно в този момент, когато спреш да обръщаш внимание на това колко хора мислят като теб или харесват начина, по който ти мислиш или си им предложил, точно тогава те стават повече. Mm-hmm. Така че и това е, нали, примерно, ако някой се така двуми или се, как да кажа, в началото разочарова, нали, пише, пък не стига до много хора или не го харесват много хора. Когато не обръщаме внимание на това, просто го споделяме, защото това е нашата вътрешна потребност, те стават повече. Да. И това също не е причина да се отказваме да го правим. Точно. Много ценно, че го казваш, защото това, което споделяше, ние не да се фокусираме в резултатите, в нашите собствени действия и това, което даваме. И те резултатите след това идват. Да, точно това е, да. Каза го по най-правилния начин, че да не търсим резултата, да работим по вътрешно усещане. Резултата е цената, т.е. да, стойността, която пък ние ще получим за това, което сме дали като това, което сме споделили.